задъра на всички, които гледат това. Аз съм... Извинете. Не работи. Това е за... Да, то написаха, че не работи. Какъв е той як пич? Какъв си ти, бе? Не зареш ми се правиш. Отивам на PvP-то. Хайде, Скрилекс. Хайде. Влизай вътре. Казвам ти, влизай вътре. Добре. Връщаме се след паузата. И така, на какво да играя? А. Jump. Б. Battleground. В. Spliff. Другите Mob Arena и Survival. Влизам в Mob Arena, защото ме кефи. Така се каже. Join. В момента са в прогрес. Тогава дай ще отидем в Battleground. Както го наричам. Сатъра. BG Join. Arena Leaf. Няма да стане нещо. Аз съм го пробвал. Значи ще играем в Jump Town, както го наричам. Jump Portal. Това е джампа на Survival Craft BG, направен от... Много му е зелено името и не мога да скачам силно. Това е отврат. Защото, както знаете, в момента снимам. Не ми лагва, ама вижте как падам. Вижте ми бучетата, нямам фуд. Ще напиша в чата някой дали може да ми даде. Първо. Снимам за YouTube. Какво му е смешното? Какво написах? Снимам. Сега се връщам. И хора, върнах се след това, което направих. Камен. Какъвто. Сега идвам. Ето ме пак. То се опитвам да го ударам. Дранзер. Нещо заби сериозно. Да. Нещо ми беше писал Дранзер GT и аз пиша да. Нещо някой пише явно. Това е някакъв чанел. Аз не знам точно какъв чанел. Ще правя нов канал и не знам как да се казва. Може ли да кажеш едно име? Да. Какво е то? Написах му името Mindman. И така пак съм тук. Ето си вече пълно предсакване. О боже, къде за бога се спалнах? Окей, къде съм? Добре, окей, къде съм сега? Нещо ми се бъгна и майче предполагам, че паднах от самия мап. И тук сутъра.
Добре, това е правилно на плоско, това се знае. Но защо паднах от World? Общо взето хора, това ще бъде от мен за клипа. Ще имам още клипове и така, довиждане.